Айде, Яска, сега кажи, какво ще пожелаеш на Теди за рождения ден? Да е жива, да е здрава. Друго? Ще пожелая ли нещо друго, тати? Ко? Това не го разбрах. И много щастие. И какво друго? Да. И по-малко да боледува. И целувки пращаш, доколкото разбирам, нали така? И едно бръм. Една усмивка няма ли да й дадеш? Айде, Яска, дай една усмивка.